ли да видим дали ще ти стане? Днес Свищов бе изпълнен с пролетно настроение и жителите на града се събраха традиционно на площад Алеко и в градската градина на площад Свобода, за да си закупят и да си разменят мартенички. Нашият екип също се включи в отбелязването на празника. Традиционно, двата центъра за продажба на мартеници, площад Алеко и градската градина на площад Свобода, предлагат най-разнообразни мартеници на хората. Може да намерите мартенички за ръка, мартеници с различни картинки, маниста и други. И тази година те чакаха своите купувачи седмици преди датата на празника, но и днес все още имаше хора, които пазаруваха и се любуваха на мартеничките. Те споделят, че това е един от най-хубавите български празници за тях и всяка година го отбелязват желание и любов, защото имат възможност да зарадват близките си и да им пожелаят здраве. Чудесни са. Важното е, че са правени с мерак и с любов. А пък за такъв хубав празник като днешния, освен мерак и любов, щастие на всичките, живот и здраве. Купихте си мартенички, да. Защо последния ден? Всъщност първият от празника. Ами, защото излязаха повече близки хора. А защо последния ден? Всъщност първият от празника. Защото с нощи пристигнах. Откъде? От Банско. Хората носят ли мартеници? Носят. Нямат избор, носят. На пазара е същата работа. Много хора. И все пак предпочетохте от Свищов да ще купите мартеници? Нямаше време. Няма време. Последния момент всички са живи здрави. И да малко повече надежда. Да видят Банско и те. Да, със сигурност трябва да обикалят България на света. Това и да няма да обикалят света. Един от купувачите в празничния ден беше и заместник кмета Виктор Майсторов, който също търсеше подходящи мартенички за близките и приятелите си. Той разказа, че много често е бил в чужбина на този празник и винаги чужденците са се впечатлявали от българската традиция да се носят мартеници като символ на здраве и ново начало. За подарък вече няколко пъти бях уважен като получател на мартенички. Сега е за подаръци, разбира се. За деца, за близки. Ами, как да кажа, като произведения са много по-интересни тя. Всъщност тук, както разбрахме преди малко, като се говорихме с госпожата, има много традиционни неща, които ето вретено, които много от вашето поколение и по-младите не знаят точно какво е. Както разбрахме, и вретена, и хурка, и чикрък, и другите такива. Това е едно нещо, с което се запазва традицията. Един поздрав така да направите, така и така ви видяхме към свищовската общественост по случай този. Пожелание за много здраве, както символизира мартеницата, да сме бели и червени, за смени, живи и здрави, да спазваме тая традиция, която е наистина уникална. Имало са много случаи точно по това време да бъда извън България и много е очудващо и странно за другите, защо ходим с някакви неща тук навързани по ръцете, по реверите и като обясним, че това е символ на пролетта, на новото начало, на здравето, на успеха, на плодородието, така доста впечатляващо и заразяващо. Дай Боже, някой ден цял свят да си купува мартеници на 1 март. Виктор Майсторов се здоби с завидно количество мартенички и въпреки, че беше паркирал неправилно докато ги купуваше, с тях той ще зарадва близки и приятели, които, както самият той сподели, му подаряват различни видове мартеници от сутринта. Освен хората като него, търсещи символичните кончета в празничния ден, търговци също не липсваха. Те от своя страна споделиха, че тази година са доста доволни от продажбите и от това, че мартениците им са харесвани и купувани. Върви още от първия ден. Съм доволна, благодаря на всички, които харесаха мартениците, които предлагах. Купуват ли свищовлии мартеници? Купуват. Нищо не остана. Това ми е, което ми е останало последния ден. И последния ден имаше хора, които купуват мартеници. Доволни са и те, и ние. Желаем живот и здраве на всички. Всичко се купува. Има хора за всичко. И за по-евтини, и за по-скъпи. Имахме всякакви видови, но... Вие лично долу горе така ориентировачно. Колко мартеници продадохте тук последните дни? 500 мартеници съм подала. 500 мартеници съм подала. Добре ли е в сравнение с други години? Добре. Може би годината и времето е по-хубаво. Друга година е било и по-студено. Дали за това си мисля, че по-трудно ми е било предните години. В смисъл не е по-трудно, но по-студено и за това по-трудно са се продавали. Доволна съм тази година. Празна маста, значи е било супер. Вие, предполагам, не за първа година продавате мартеници. По-добре ли? Ние сами ги изработваме. Всяка година сами си ги изработвате? Да, всичко е ръчна изработка.
И хората им харесват да се вършат при нас. И им харесват. Тая Доста година, време. последния момент и въпреки всичко пак успяхме. А пък те не струват кой знае какво, така като гледаме цените. Ами да, опитваме се да са достъпни за всичко. Ние сме доволни, пък и е важно хората да го оценят и да ги харесат. И хората идват при нас, защото всичко е ръчна изработка и са доволни. Да. Купуват ли свещови мартеници? Редовни клиенти имаме от минали години, които са държали при нас да се. Да пожелаете нещо на всички хора от Свищов за хубавия празник. Ами желаем здраве. Най-вече да са здрави. Това е. Нали, за това е баба Марта за здраве. Една от продавачките пък разказа, че тази година се търсят ръчно изработени мартеници, каквито тя започва да изработва преди 3 години заедно с цялото си семейство. Жената не пропусна и да се похвали, че нейна мартеница е спечелила конкурс за най-красива мартеничка в града. От колко време правите мартеници? Значи трета година. Трета година правим мартенички и повечето модели са измислени от снаха ми. И ние всичките помагаме с каквото можем. Дори внучето и то се включва вече. Гърски материали, вълна и дърво. Тая година повече се търсят ръчно изработени мартеници. Хората вече предпочитат български, търсят български мартенички. И добре върви годината. Доволни сме и хората са доволни като си купят. Една от мартениците спечели награда в града за най-добра мартеница. А върви ли търговията? Върви. Тая година повече български се търсят. Тая година повече българските. Значи, мисля, че тая година по-добре от миналата. Те ще кажат, нали, младите. Колко време отнема изработката на всичките тези мартеници? От кога сте започнали да ги правите? Повече от половин година. Цяла зима, от есента още някога се почва, дори и някой години, някога се почва и 1-2 месеца след кампания да се зареждат материали. Обаче цяла зима само с това се занимаваме. И последно да пожелаете нещо на всички хора от Свищов за хубавия празник. Значи пожелавам на всички хора най-вече да са здрави, да тачат българското, да не забравят, нали, това от бабите и от прабабите е останало. Който може сам да си направи, нали, да спази традицията. Децата в училище все още ги учат, а който не му се занимава, да заповяда при нас до година. В деня на баба Марта екипът на Свищов Нюз пожелава на всички хора от Свищов и региона любов и уют. Надяваме се пролета да ни донесе истинско ново начало, такова каквото го очакваме всички ние. Честита баба Марта!